И хора, добре дошли в днескашния епизод. Както виждате на екраните си, искам да сложа отборите от Висшата лига, според мен до кое място ще стигнат след изиграния матч другата събота или неделя. Нека да започвам. Нека започнем с Борнемунд, които се справят този сезон супер добре. И бих ги сложил, сега са на 5-то място. Ще ги сложа тук. Арсенал. Според мен Арсенал този път ще си вземат, не този път, пак ще си вземат матч, защото те са в доста добра серия от победи, затова ще ги сложа на първо място. Започнахме доста силно. Обаче Астън Вила бих ги сложил някъде ето тук. Защото започнаха много зелено, сега са започват горе-долу се връщат. Бърнли ще ги сложа ето тук. Според мен пак ще се загубят матча. Челси. Аз не видях Челси с кой играе обаче. Но мисля да го сложа или ето тук, или ето тук. Но сега ще го сложа ето тук, мога ги местим. Кристал Палас обаче и слагам пред Астън Вила. Евертън. Така. Лидс. Както знаете, там играе Илия Груев, но не му дава достатъчно време. Но ще го сложа за сега. За сега ще една отзаде. Съндърланд обаче. Мисля, че отново ще спечелят матча. Манчестър Юнайтед. Те май сега са 5 или 6, не помня, не знам. Манчестър Юнайтед мисля да ги сложа ето тук. Не знам. Или бих направил ето така. За сега бих направил ето така. Уест Хем. Така. Уолвърхемптън. Те отбори винаги стоят там. Обаче Нотингъм Форест за сега ето тук. Как бяха те? Нюкасъл. Нюкасъл. Мисля ето тук да ги поставя. Тотнъм. Бих направил ето така и да сложа Манчестър Юнайтед ето тук. Брайтън. Те са кои са? Те са някъде с ето така. Фулъм. Ето тук. Брентфорд. Мисля ето тук да ги поставя. Ливърпул. Ливърпул. Не знам. Ще ги сложа ето тук. Челси ще ги сложа ето тук. Ето така. Не. И така. И то отбор... Това Ман Сити ли? Това Ман Сити. Бих направил така. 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 Ман Сити. Ето така. Трети може би. Не, втори. Втори. Аре. Да. И хора, ако ви бе интересно това видео, как сравнявам отборите от Висшата лига, ударете лайк, абонирайте се и чао!